Правилно. Намерим това и да го фърляме. Колеги, господин Кубатура, тук си е фанал едно малко рибченце. Колеги, Мислим, че добре се справяме за... Не така през хрилете, братле. Дай през коремчето, айде бъди по-нежен. Виж каква медена питка е. Сладур. Сега ще го премериме. Фани го долу за коремчето. Изправи го прав, айде. Така. Още малко. Айде още малко медената пичета си. Идеално. ще ти пусна след Красавец. малко. Че се чуя как да го снимам без да ти преча. Ето го, вижте какъв красив шаран. Ще дадем позини колко килограма е. Вижте какъв топан е. Много красива риба, много здрава, без никакви наранявания, без такова. Живо гюле. Живо гюле като майстора. Майсторе. Пана 3 пъти охраст. Погледай, майсторе. Ето вие, кой си? Кубатурата. Помните, това е глътнал на кубето кучето. Барабарска становица. Добре, ще дадем сведения за малко с катинара. Нищо не е умрел.